пари, протести. Нека да чуем от Без те са бри какви са исканията на протестиращите пред Народното събрание. Темата се обсъжда и вътре в пленарната зала. Без те, здравей, разкажи ни. Здравейте, намирам се пред служебния вход на Народното събрание. Виждате, тук със своите протестни палатки са членове на КНСБ, представители на Конфедерацията, както и хора от земеделския сектор. Всички те са с искания за по-високи доходи за бюджет 2023. Пътят за кратко в момента е блокиран. А иначе тук до мен за момента, да подчертая, мирно протича протестната акция на Конфедерацията и на хората от сектора. До мен сега е Любослав Станков, който е главен икономист в КНСБ. Здравейте, ако трябва да обобщим исканията на земеделския сектор, какви са? От този пакет от 170 милиона лева, за които КНСБ настоява между първо и второ четене, 25 милиона от тях са за тези хора, които са днес тук. Това са Селскостопанска академия, Българска агенция безопасност на храните, Изпълнителна агенция борба с градушките, Изпълнителна агенция рибарство и аквакултури. Всички тези хора са на по 1100-1200 лева заплати, като си платят данъците 800-900 лева, което е малко над минималната заплата, и всъщност кокошката справя с няса, защото няма пари. И искаме в бюджета на Министерството на земеделието да се внесат законопроекти, които да дигнат на хората заплатите. Те са обидно ниски и не са дигани от много време. Добре, какви са условията на труд? Има ли въобще кадри в сектора достатъчно, за да се покрият тези условия? Няма как да искате да се прави наука в селското стопанство, земеделието да бъде основен структуроопределящ отрасъл в производството на брутен вътрешен продукт, когато не се правят инвестиции. Съответно, при тези заплати няма как да има хора, и това е една от причините, поради които има недостиг на работници в сектор земеделие. Може ли да обясните символ на какво е тази кокошка? Кокошката е символ на това всъщност, че тя спря да снася яйца, а това е златната кокошка на България. Тя спря да снася, яйцата вече са кът, пък на всичкото отгоре и поскъпнаха доста. Поскъпнаха доста яйцата, за съжаление хората заплати им не се вдигнаха толкова, че да могат да си позволят на трапезата всички онези продукти, които идват от земеделието всъщност, като сиренето, като хляба, като яйцата и така нататък. До мен сега и Антоанета Янчева, която е от Селскостопанската академия. Здравейте, вие каква заплата получавате и сколко трябва да бъде увеличена? Здравейте! Нашите заплати са унизително ниски. Един асистент получава 1380 лева, а един професор 1680 лева. Кажете ми, моля се, това са хората, които градат бъдещето, които се занимават с продоволствието и храната на България. Каква наука да се прави, когато заплатите са унизително ниски в момента? Тази кокошка е една българска порода, Ломан Браун, кафява, която просто и те ще бъдат на изчезване. Ние съхраняваме българските породи. Повтаряме го многократно, специално в и животновътството, в растениевътството, българските сортове. Ние, ако не се грижим за тях, един ден какво ще е имал тая България? Благодаря ви, очаквате и среща с депутатите. Разбира се, ще бъдем на среща с депутати и ще си поставим и нашите искания. Благодаря ви. Пътят тук пред служебния вход на Народното събрание остава затворен, а отутре на протест излизат служители на други сектори от агенция по пътна инфраструктура, пожарникарите, а в петък се очаква и среща на КНСБ и депутатите от парламента. Това е от тук за сега. Без те събри, благодарим ти. Крайната дума за парите на държавата е в ръцете на народните представители. Те днес започват разглеждането на бюджета. Разделяме се само за кратко. Останете с нас, предстоят още интересни теми.